вие подготвяте национално проучване за насилието над деца в страната. Правени ли са подобни проучвания до момента и ако не, защо? Не. Благодаря. Подобни проучвания не са правени. Този въпрос ние го изследваме от доста време и подготовката за това проучване вече продължава повече от една година. Самото проучване е важно от три гледни точки, т.е. ние си поставяме три основни цели на това проучване. Първата цел е да видим какви са нагласите, какви са познанията и какви са вярванията в българското общество по отношение на насилието спрямо деца. Тъй като частични проучвания показват, че нагласите са към определен тип насилие, т.е. насилието, домашно насилие от родител към дете, то е доста неглижирано от нашето общество и не се приема като форма на насилие. От друга страна, други теми, свързани с сексуалното насилие, са табуизирани в обществото и за тях не се говори въобще. Или се говори съвсем малко и съвсем частично и фрагментарно. Тоест, едната задача на това, на това наше проучване е да се получи именно такава информация. Колко, каква част от нашето общество, не само обществото, професионалистите и хората, които взимат политическите решения, осъзнават какви са формите на насилието, защото, например, неглижирането, много малка част от обществото и хората знаят, че неглижирането също е форма на насилие. Друга форма на насилие, която също е слабо позната, е формата свидетел, детето, когато бъде свидетел на домашно насилие, то също е жертва на домашно насилие, но не винаги това се отчита. Втората основна задача на изследването, което подготвяме, е това да видим всъщност колко е разпространено насилието спрямо различните му форми. И третата и най-важна задача е да видим ние като институции, с които разполагаме в държавата, доколко те са подготвени да идентифицират, да реагират на насилието, а и преди всичко да превантират тези различните форми на насилие. Вие казвате, че няма достатъчно разбиране или няма така, обществото не идентифицира проблема като проблем, т.е. за някои форми на насилие се смята, че те са едва ли не в рамките на нормалното. Откъде ще черпите данни за случаите, как ще бъдат анализирани те, колко време изобщо отнема подобно национално проучване? Нашата цел е проучването да приключи в рамките на тази година. Като мога да разкажа технически неща, свързани с проучването, всъщност ние направихме едно задание през изминалата година, доста подробно, в което имахме желание Международен изследователски център да извърши проучването и в момента сме на етап, имаме такъв избран изследователски център и в момента сме на етап на съгласуване на въпросниците, които ще бъдат, след това ще бъдат прилагани на терен. Предвижда се събирането на количествени и качествени данни и след това анализ на тези данни, които ще бъдат, този анализ, нашето проучване това не е самоцелно, не го правим само защото искаме да имаме определени данни, а за да знаем след това включително и в Националната програма за превенция на насилието, как тези данни ще бъдат полезни за предприемане на конкретни действия за превенция и за реакция на формите на насилие. До тук всичко, което си говорим, е малко теоретично, но на практика проблема винаги има две страни. Това са децата, но това са и възрастните. Според вас, как децата могат да бъдат убедени на практика да споделят неприятни свои преживявания с възрастните? Те имат ли усещането, че ако кажат, че са имали проблем, някой ще ги чуе, ще им обърне внимание, ще ги разбере? Ами, вече отдавна бях дете и спомнят избледняват, но когато бях дете си спомням, че споделях с този, към когото имах доверие. Тоест, ние трябва да изградим не само ние като родители,
но и учители и други професионалисти, които се занимават с деца, трябва да изградиме доверие, за да има съответно споделяне от тяхна страна. Някои от темите наистина са много... от формите на насилие са много деликатни, като сексуалното насилие, и е необходимо наистина не само споделяне, но и опитност сред професионалистите, говорим за учители в детски градини, в училища, лични лекари, които да могат да разпознават различните форми на насилие и да могат да го докладват от своя страна, ако детето след това, ако детето само не иска да докладват това насилие. Тоест, бих казал доверие, че е ключовата дума. Това доверие обаче как се изгражда? Тоест, децата, например, прекарват една огромна част в училище от времето си и съответно те са сред своите връстници, сред учителите. Но учителите, кое по-напред трябва да свършат? Да си преподадат урока, да разберат, че има някакъв проблем сред децата, как на тях можем да помогнем, кой може да им помогне? Или ще трябва да преобучим всички учители да разпознават форми на насилие? Ами те и сега се обучават учителите да разпознават форми на насилие, така че това е едно от задълженията. Учителът няма само задължение да преподава, той е и да възпитава и да наблюдава какво се случва в училище. Тоест ние тези процеси сме ги започнали малко или много и се надявам, че и изследването, което ние ще подготвим, ще отчете доколко са подготвени специалистите в различните сфери, които се занимават с деца, основни учители, тъй като и вие казахте, че децата прекарат много голяма част от своето време в училище. Тоест, ще видим каква е подготовката и на учителите да реагират в случаи на насилие, тъй като основните медийни случаи, свързани с насилие, са именно насилие, което се случва в училище между ученици, съученици. Сега най-крайните форми между учител и ученик са по-редки, но все пак съществуват. Социалното министерство подготвя от, може би, повече от година един нов закон за социалните услуги, който би трябвало да замени до сега съществуващите закони, които предлагат различни възможности за социално подпомагане. Какво очаквате по отношение на насилието на децата в този закон? Подпомагате ли процеса? Обърнаха ли се към вас за специализирана помощ? Да, колеги от офиса на УНИЦЕФ участват в работната група. По отношение на насилието за нас е важно този закон да не остане само закон за социалните услуги, но и да предвижда така наречените интегрирани услуги. Какво имам предвид интегрирани услуги? Това да не бъде само социална услуга, но да бъдем услуга, която обхваща психологическа, юридическа, медицинска помощ. Ние вече от 2 години, като УНИЦЕФ България, подпомагаме три такива услуги. Те се наричат зона за крила в София, Шумен и Монтана. Именно такъв тип услуга сметнахме, че е необходим да бъде развит в България, който да предлага този интегриран подход и който да среща всички специалисти на едно място. Полиция, прокуратура, съд, когато е необходимо изслушване на дете, психолози и социални работници, които да работят за преодоляване на травмата при случай на насилие, и юридическа помощ, адвокати, които да подпомагат жертвите на насилие и да следят юридически за техните права, дори да ги представляват пред съд. Надяваме се в Закона за социалните услуги такъв тип услуга да бъде предвиден, за да може да този тип услуга да отговори на необходимостта, която ние отчитаме, че има в нашата страна. Във връзка с дискусиите около Истанбулската конвенция стана ясно, че насилието над жените в България, за съжаление, е често срещано явление. Какво е положението с насилието над децата и може ли да се направи някакво разграничение по географски принцип, по етнически принцип? Този отговор също го чакаме от нашето изследване като количество данни. Аз искам само да маркирам това, че когато става въпрос за домашно насилие, вече споменах, че детето свидетел също е жертва. Тоест, можем
да заключим, че когато имаме домашно насилие и деца са свидетели на такъв тип насилие, те също са жертви. Тоест разпространението на насилие спрямо деца в този, в този смисъл е доста, доста голямо. Имаме изследвания на, в глобален мащаб УНИЦЕФ, които показват, че в, в световен мащаб наистина насилието спрямо деца е доста широко разпространено все още. Последния голям доклад, който, който излезе през миналата година, установява, че около 3 четвърти от децата между 2 и 4 години, още в най-ранна детска възраст, са били обект на, на насилие. А след това това насилие се мултиплицира в по-нататъчния им живот и се възпроизвежда и в, в училище, и в, след това в среда, когато станат достатъчно зрели, големи възрастни хора. Това е сериозен проблем, тъй като ние отчитаме единствено насилието като някакъв факт, но не, трудно осъзнаваме като общество последиците от насилието. Първо, личностните, личностните последици за, за пострадалия, за жертвата на насилие. След това последиците като обще, в обществото и икономическите последици, тъй като се оказва, че насилието е много скъпо. В рамките на Европейския съюз имаше изследване по повод домашното насилие, което показва, че в, за една година по отношение на домашното насилие се изразходват над 200 милиарда евро. Това включва доста, доста компоненти, може да отпуски от работа, медицински грижи, психологическа подкрепа, доста сериозна сума е домашното насилие. Такова мерило ние нямаме за България, но аз не мисля, че е необходимо конкретно сега да, да коментираме колко струва това нещо, защото това е предмет на съвсем различен, на съвсем различно изследване. В България често свързваме насилието с конкретни етнически групи. Обаче въпроса, ако го погледнем от този ъгъл, гаранция ли е, че едно дете, което е родено в семейство в определена етническа група, ще бъде подложено на насилие почти сигурно в сравнение за те родено, примерно, в така нареченото нормално семейство или средностатистическо? Отново този въпрос ще бъде разгледан от изследователите при нашето изследване. Доколко се уязвимите групи са уязвими на определени форми на насилие. Аз бих отговорил на, на ваши въпроси да и не. Ако говорим за неглижиране, бихме могли да допуснем, че в маргинализираните общности би могло да преобладава такъв тип насилие. Когато говорим за физическо насилие, до някъде също е така. Но от нашите данни, които имаме, те са на база на опита на центровете, които ние подкрепяме в София, Шумен и Монтана, зона за крила. Голяма част от сексуалното насилие, например, е в абсолютно семейства, които са от български произход и са така наречената средна класа. Така че не може да генерализираме за различните видове насилие. Има различен, може би, тип хора, които са, деца, които са уязвими към тях. В този смисъл не можем да направим такова обобщение. А изследването ще покаже доколко съм прав. Оптимист ли сте, че когато направите това проучване и го предадете на съответните власти, то ще има значение, няма да остане просто още едно усилие на хартия? Да, аз ако не съм оптимист, няма да се занимавам с тази работа. Оптимист съм, защото смятам, че ще излязат много конкретни неща. За нас са от особена важност нещата, свързани с нагласите, вярванията и, разбира се, познанията на спрява по отношение на насилието. Размера на насилието също е важен, нали, като процент. Да кажем, имаме хикс процента насилие, физическо, психическо, сексуално, неглижиране, тормоз в училище. Окей, това също е важно като процент. Но най-важното е, всъщност ние с тези данни, какво правим? Тези данни ще ни покажат какви са причините за
заслужващото се насилие, кои са уязвимите групи деца, защо са уязвими, как може да ми се помогне и всъщност какви мерки следва да предприемат съответно институциите, да, за да превентират това насилие. Тоест аз съм оптимист от резултата, след това ни чака дълга работа и застъпническа работа по отношение на, на резултатите, които ще излязат и на политиките, които следва да развие държавата на базата на тези резултати. Много бързи.